Касае се за оперативна разработка, оперативно дело, чисто полицейско, за което бях уведомен от страна на културно-исторически ценности. Има такъв отдел в криминална полиция. Виждам, че завеждащия му е тук под ръководството на директора на полицията. Бих казал една изключително професионална оперативна работа, включваща използване, разбира се, на специални разузнавателни средства, при която две лица от мъжки пол извършват търговия с антични ценности, като основната идея е да бъдат изнасени за чужбина. По понятни причини не мога да ви кажа държавата, за която са насочени, но в крайна сметка се пристъпва към така наречената реализация или задържане на лицата от неделя. Извършени са множество претърсвания и изземвания на различни адреси в София, Пловдив, Стамболийски, Асеновград и в друг областен град, който към настоящия момент се въздържа да споменавам. В резултат на обиските, претърсвания и изземванията са установени до момента повече от 820 монети, много малка част от които са реплики. Тези монети датират, както бе обяснено с любезното съдействие към настоящия момент на вещето лице от Историческия музей, на която трябва да благодарим за това, че бързо и спиритивно върши работа, от всички исторически епохи. Има от античността, има от римския период, има от средновековието, като те са от бронз, сребро и злато. Някои от тях по данни на вещите лица са с изключителна историческа стойност, респективно и по-скъпи. Част от другите предмети те първо ще бъдат изяснявани като момент на произход, но като стойност, разбира се, забранено да работим с предположение, нека вещето лице или експерта си свърши работа, но се касае за изключителен сериозен успех според мен на страна на полската полиция. Разбира се, и прокуратурата взе участие, тъй като от самото начало беше уведомена за започване на оперативното производство. Към настоящия момент има 877 броя археологически обекти, не всички са описани. Има различни места, на които те първа се извършват претърсване и вземане в други региони. Вероятно ще занимават и колеги от други прокуратури, но по същото оперативно дело. Тоест, бройката ще им надхвърли 1000 и повече. Назначени са множество съдебно-химични експертизи и всякакви други, които са необходими. Повдигнати са обвинения на двете лица за две отделни престъпления. И двамата за това, че са държали археологически предмети, културни, движими ценности. На единия за това, че е разпространил, а на другия за това, че е придобил. Тъй като задържането на двамата става в момент на извършване на сделка. Бяха иззети множество антични монети и предмети с характеристика на културно-исторически ценности. Задържани са две лица от мъжки пол на 44 и на 49 години. Двамата са от единият е от Пловдив, другият от София, нямат криминални прояви до момента. Предстои, а най-вероятно вече и са взети 72-часова мярка, предстои внасяне на искане за вземане на постоянна мярка за държане под стража.